Наскоро бях пуснал една анкета за това, коя е темата, която предизвиква най-голям интерес във вас. И по принцип спечели анкетата престрелката срещу Тръмп, опита за покушение срещу него. Други две теми бяха това, което се случва в Величе и това, което се случва в ДПС. Аз коментирах и трите теми, направих видео. В коментарите отдолу имаше много хора, които наблегнаха това, че за тях най-важно в момента са пожарите, които стават в България. Като задаваха риторично въпроса, кой е виновен, че няма държава и така нататък. За това, което се случва, тези неща, които се случват в България, пожари, наводнения, всякакви незгоди, мисля, че трябва да спрем да обвиняваме лошите политици. Лошите политици са производно на народа. Те не са отгледани в някакви специални ферми, не са спуснати от някъде просто да управляват. Нашите политици произлизат от народа. Това е нещо, което народът е успял да произведе. Не е приятно това да се слуша. По принцип, в България е популярна тезата за лошите политици и добрия народ. Само че това нещо, аз го слушам откакто се помня, и е абсолютно кухо, безмислено и празно клише, което не носи нищо след себе си. Което нито е някакъв упрек, нито е някакъв възглас за подтикване нещо да се случи. Това е един примиренчески лозунг, който е изключително удобен на хората, които не искат да поемат отговорност, на хората, които искат да се оправдаят и на хората, които искат някой друг да им свърши работата. Добрите хора, добрия народ очаква добри политици, но след като се възпроизвежда едно и също, отново и отново, значи нещо не е наред вътре генерално. Каква съпротива видяхме вътрешно от народа срещу тези лоши политици? Явно на народа не му е толкова зле, колкото казва. Явно на младите не има чак толкова лошо. Защото революциите, вие знаете, че се правят от младите. На младите не им пука. Дали ще е Бойко Борисов, Пески, Доган, Костадинов, все тая. Абсолютно няма никакво значение. Колко от младите се интересуват от политика. Знаете ли, че хората, които следят канала, около 7 или 8% са до 25 годишни. Масово хората, които следят канала и се интересуват от тази тематика, са над 40. 50-60 годишни. Тук темите, които се засягат, да, някой път са по-дълбоки международни анализи, но въпреки това, ако младият човек не е осъзнал, че България е зависима отвън и че нашите процеси се контролират отвън и че ние трябва да разбутаме власт имащите тук, за да променим този натиск, за какво говорим, каква промяна? Власт имащите са натиснати отвън и така сме го оставили да бъде. Някой прави ли нещо по въпроса? Протести? Протестите? Кога бяха последните протести големи? Към Бойко Борисов и компания? И дойдоха ППДБ, които се оказаха по-големи некадърници от него. Къде бяха протестите срещу ППДБ? Младите хора, които подкрепиха ППДБ, либералните, отворени, готини хора, не чух да коментират записите, които излязоха след това. Какво се случи? Къде бяха протестите? Ние сме виновни за това, което се случва в момента. Докато не започнем да си оправяме нещата на локално ниво, ако щете на домашно ниво, нищо няма да се промени. Да дойде някой спасител, няма да дойде. Този така наречен спасител може само да бъде произведен от народа. Как се стига до това да го има Левски, знаете ли? Ами, преди да го има Априлското въстание, България за последните 100 години, т.е. от 1760, да кажем, значи малко повече от 100, до 1876 има 40 въстания. 40 въстания. Естествено не се говори за тях, защото основната искра, която запалва българското освобождение, стига до него Априлското въстание и Априлското въстание обира лаврите. Така казано, но преди това има 40 въстания потушавани. Било от турците, било с помощ от сърби, чрез предателства. Тоест 40 въстания са възпроизвели Левски. Тоест да се вкорени това мислене. Разбира се, не само Левски, Ботев, Ирковски, всички големи, Бенковски. Така че ние нямаме процеси, които в момента да произведат нещо различно.
Ако има, съжалявам, може би аз не съм. Съм ги забелязал, напишете ми къде се случва нещо по-различно. Защото това, което е на върха, е също долу в дребните нива. Корупцията е повсъместна, тя не е само горе. Това го знаете, корупцията е навсякъде. Корупцията е по пътищата, корупцията е в магазините, в училищата, в детските градини, на работното място. Така че, ако започнем да си оправяме локалните проблеми на базисно ниво, тогава може и да се случи нещо. Но промяната отгоре няма как да дойде. Знаете в какво положение са били държавите от източния блок след разпадането на комунизма? И да, аз винаги съм казвал, че много зависи кой къде се намира и че тази съпоставка не е правилна, когато се съпоставя България с Унгария или Полша, само че в някои отношения считам, че тези хора, които опрекват България, че е изостанала главоломно от държави като Полша и Унгария, са прави. Именно точно това базисно ниво. Ако започна да се променят нещата стъпка по стъпка, крачка по крачка, с лични примери, пък казвам, може и да има някаква промяна. В момента това, което стои на дневен ред, е дали Тръмп ще спечели изборите в Съединените щати. Това е една от основните теми в България. Не в, разбира се, в Съединените щати, но и в България. Само че когато дойде Тръмп, Тръмп е представител, той би бил, ако бъде избран, ако спечели, той ще управлява империя. Империите, знаете как управляват и с какви средства. Това не означава, че несъмнено България ще станат някакви процеси, които ще се завъртят на 180 градуса и ние ще тръгнем по правилното течение, просто защото Тръмп е президент. Разбира се, има и такива крайни, които ще кажат другото, че ние трябва да преминем към руската зона на влияние. Просто такива са, за съжаление, ние до там сме стигнали, че да се чудим и да дълбаем коя зона на влияние би била по-добра за нас. Не ние да сме фактор, забележете. И това се говори от сериозни анализатори и журналисти. В коя зона на влияние ще ни по-добре? Вместо да говорим за някаква еманципация и още повече, че тя е съвсем логична да я има, т.е. България да е някакъв субект, който да има най-малкото регионално лидерство, предвид факта къде се намираме, ние си говорим за зоните на влияние. Ние сме на кръстопът между Азия и Европа и въпреки това сме оставили да се минава и заминава както се намери за добре. Това ми е мнението за пожарите, че без да сме се увладяли държавата, без да сме увладяли